тази мивка така конфигурирана, вие не го виждате, но е направена да може да меним оборотите на автомобила, на попите, така че да стартираме с големи обороти, да дойде химикал и след това да намалиме на нагрето. Това е с цел остатъчните количества в маркучите бързо да излезе и веднага да почне програмата, която вие искате. Да няма изчакване за време на време от 3 или 2. Това е разликата между активната пяна и фикси цел пяната. Ето я. Ето вижте, с едно минаване, две минаване, три, четири, колата е покрита с пяна. Вижте гащата. Бахте много хубав препарат, защото горе вода. Съответно, това с минимално посещаване, както се казва, че изкарате на магистралата и само като тръгнете и водата се изгаря.
Thank you.